Госпожо, как се казвате? Цветелина Сирашка. Цветелина. Откъде сте? От Мездра. Мездра. Преди време съм преглеждал и съм лекувал вашето дете. Да, доведох го тук. Вие казахте, че има болка в дясното кръче. То така беше и се оказа някаква, не знам, връзка или някакво сухожилие или нещо изметнато. Да. Лекарите мислеха, че е някакъв артрит и може да се стигне до операция, а то не беше така. Той е с алергия. Да. И тогава му дадохте сироп за алергията. Да, и билки за имунната система и за белите дробове. Като отидохме при лекарката, която го лекува, алерголога, каза, че без той да е пил лекарство, че се наема много добре. Алергията е няма? Да. А кръчето какво стана? Еми, вие ме посъветвахте да го заведем при човек, който мества стави и такива. Да, и се оправи веднага. Намести кръка? Край повече тази болка никога не е. Сега детето е на 9 години, да? Да, и от тогава стукна на глава, никога не е имало проблем. Да, не е имало този проблем. Много ви благодаря за този запис. Няма защо. Аз благодаря.